Беновска пита. За телевизията формат, но такива са обстоятелствата преди избори. Уважаеми зрители и слушатели на К2, имаме връзка, телефонна връзка с господин Найден Зеленогорски, заместник-председател на Движение България на гражданите и съпредседател на парламентарната група на Реформаторския блок, ръководител на предизборния щаб на Реформаторския блок. Добър ден, господин Зеленогорски, чуваме ли се? Здравейте! Благодаря ви за това участие. Искахме непременно да ви чуем. Даваме право на редакционен, по-редакционен избор на всички, които са свързани с възможността да кажат нещо по повод изборите. В случая вие сте и като представител на първият в коалицията партньор на ГЕРБ, Реформаторския блок. Може ли да ми кажете какво очаквате вие, Реформаторския блок, като резултати от местните избори и дали ще ги разглеждате общо заедно шесте партии или ще ги разглеждате по-отделно всяка сама за себе си? Първо, поздрави от Видин. За съжаление съм далече и се включа по телефона. Благодаря за поканата. Вижте, за нас Реформаторският блок и партиите в него са политически субект, който заедно с други колеги в местни коалиции участват в изборите. В този смисъл няма как да делим резултата на по-успешен за една партия, по-малко успешен за друг. Очакваме и добри резултати. Позитивно съм настроен, защото обикалям постоянно страната. Виждам каква е ситуацията в момента. Вчера бях в Кърджали, Димитровград, Ямбол, днес съм Видин, утре в Монтана. Надявам се още на първия тур да имаме вече избрани кметове от Реформаторския блок. Господин Зеленогорски, не съм свикнал да ви чувам в неконкретни изказвания, още повече, че вие сте и екс-кмет на Плевен, т.е. минал сте през този формат. Какво значи позитивни резултати? Как се измерват те количествено или качествено? Количествено брой на гласове, брой на кметове, брой на общински съветници, качествено ваши избраници в големи или важни градове и центрове? Очаквам победа в Монтана, победа в Кюстендиво, водим с 12% в момента в Плевен, победа в Петрич, победа в Карлово, 20-30 балотажа, плюс поне 15 малки и средни общини. Това означава позитивни резултати. Надявам се на силно представяне и в София, и в Варна, и се надявам да участвам. Така че... Какво значи силно представяне в София на професор Вили Лилков срещу кандидата на ГЕРБ Йорданка Фандъкова? Ами ние миналия път говорихме по тази тема. Аз съм убеден, че Вили Лилков и Реформаторския блок ще бъдат в балотаж. Ако, разбира се, има такъв балотаж, това ще е успешно върви кампанията. Така ли? Нормално върви кампанията в София. Вижте, аз съм реалист. Аз не съм утопист. Очевидно е, че госпожа Фандъкова има своите постижения, но очевидно е, че и професор Лилков дава една прекрасна програма, една прекрасна визия за София. Аз малко съм се опарвал от това, че някой ще спечели на всяка цена, защото понякога обстоятелствата могат да бъдат в друга посока. Жалко, че вчера си мислехме, че победим с 3-0, за съжаление загубихме. Така че в едно политическо състезание всичко е възможно. Професор Лилков, ако се яви на балотаж с госпожа Фандъкова, или пък тя реши, това ми е напоследък любим въпрос, да покани професор Лилков да бъде в една така съръководна позиция в общината, има много юридически начини, той дали ще приеме и вие дали ще му позволите? Не сме разговаряли с него по този въпрос. Предполагам самия той би могъл да отговори на това, но за мен едно силно представяне в София е стабилна група общински съветници, която заедно с ГЕРБ
да управлява в едно дясноцентристко мнозинство и да имаме възможност както в националното управление, така и в София да бъдем коректив и да предлагаме добри решения. Убеден съм, че имаме доста потенциал и опит и експертиза. И не трябва студенти да губят от това, разбира се. Така е, но господин Зеленогорски, искам да се върна към нещо, което е по-основополагащо в цялата работа. Вие голяма борба водихте срещу Бойко Борисов и ГЕРБ на парламентарните избори. Изведнъж пак се оказа, че това е било маскировачен пиар ход, за да можете да отделите своите привърженици от тази на Борисов и да се идентифицирате като силен политически партньор. В момента вашият колега, съпредседател на Реформаторския блок и председател на Движение България на граждани, на Демокрация силна България, извинявайте, Радан Кънев, излезе отново с подобни атаки, заяви, че ГЕРБ и ДПС му играели в гръб специално на Демокрация силна България и че се водил черен пиар, даже обяви своята кандидатура евентуално за президент, обвини председателя на предизборния щаб на ГЕРБ Цветанов, че се самозастрелял в крака и разни други такива работи. Вие държите ли някаква връзка с него и това? Вие очаквате от мен да бъда адвокат. Споделя? Не, напротив, искам да бъдете, да чуя вашето мнение. Това обща позиция ли е на Реформаторския блок или просто господин Радан Кънев си го прави сам? Моето мнение е, че за съжаление една група в ГЕРБ има някакъв по-силовашки подход към партньорите си, докато една друга група в ГЕРБ са малко по-умерени. В този смисъл аз много се опарих, когато с намесата на ГЕРБ се разби синята коалиция и не бих искал сега да се случва и това, защото това ще бъде удари върху самия ГЕРБ. Все пак, за да бъде коалицията стабилна, е необходимо да има една нормална конкурент среда. Господин Зеленогорски, само за момент. Имаме категорични доказателства за това, че някои публикации черни са платени от ГЕРБ. Чакайте малко, само за момент. Преди малко, само за момент, чуваме ли се? Само за момент ме чуете, господин Зеленогорски. Дали вие направихте лапсус? Една група в ГЕРБ играе твърдо, друга играе по-меко. Не направих никакъв лапсус. Така и коя е тая група, която играе твърдо и кой ръководи? Вие добре познавате протестите. Не познавам никой, аз не съм гадател. В България и бихте могли да прецените. Кой? Какви групи има в ГЕРБ, господин Зеленогорски? Вие казвате новина. По-разумното е по-умерената група да бъде подкрепена, защото... Вие правите новина, господин Зеленогорски. Какви групи има господин в ГЕРБ? Господин Зеленогорски, след малко трябва да говори на митинга. Ще говори. Кажете ми прави... Само не ми се измъквайте, секунда. Не ми се измъквайте. Още два въпроса имам. Кои са силоваците? Кой ги ръководи? Кой ги ръководи? Не знам кой. Вие сте опитен, топ журналист. Не. Плиз. А кои са умерените? Кой ги ръководи? Бих казал, че тези, които много активно и кооперативно работят, за да имаме едно стабилно правителство в България, аз смятам, че премиера ги олицетворява. Умерените? Да. А за силоваците оставяте ние да се досетим? Досетете се сами. Ами аз много ви благодаря за това участие и ви желая успех и само да кажа едно изречение в заключение. Не знам дали сте в течение, че вашият кандидат, вашият колега Радан Кънев оттегли участието на вашия общ кандидат за кмет на София, Вили Лилков, оттегли участието по канал 3 и К2. Вие в течение ли сте на този процес? Чуваме ли се? Колеги, моля ви да изберете Зеленогорски още веднъж. Аз ще озвуча паузата, за да ми отговори на този важен въпрос. Уважаеми зрители, разговаряме с господин Найден Зеленогорски, заместник-председател на Движение България на гражданите, извинявайте, и съпредседател на парламентарната група на Реформаторския блок, ръководител на предизборния щаб на Реформаторския блок по редакционен избор на канал 3. Последният въпрос, който се опитах да му задам е, знае ли господин ръководителят на предизборния щаб на Реформаторския блок, господин Зеленогорски, за това, че Радан Кънев оттегли участието на общия кандидат на Реформаторския блок
Вили Лилков от ефира на канал 3 и К2. Казват ми от апаратната, че дава свободно, не вдига. Не, вие хуже, че от свободното ние няма да се надлъгваме. Аз ще ви помоля да продължите да го търсите и да му обясните, че не завършихме последният отговор на последния въпрос. И ако той в момента наистина е на митинки, ще говори да каже кога ще отговори на последния въпрос и ние ще го включим, в което и време да е. Стана ли ясно? Добре, благодаря и много. За сега приключваме с незавършения разговор с господин Найден Зеленогорски, заместник-председател на... Айде, колеги, малко лъкъл главата, свалете надписа. Заместник-председател на Движение България на гражданите и съпредседател на парламентарната група на Реформаторския блок, ръководител на предизборния щаб на Реформаторския блок. Беновска пита.